ролки хартия. ABS крана, чувате ли го как е старо? Тук съм на А63 след Бордо. Посока Ирун. Вчера натоварих тук на 10 км в едно село за Валядолит. 528 км имаме до там. Днеска ще разтовариме и там от Валядолит товариме железа, метални стълбове. Мисля, че там ще ме пратят. Евентуално за Германия нещо такова според мен ще видим. И така пак нощно каране ще правим. Вчера съм карал 9 часа и 30 минути. С 15 часа работен ден. 740 км. Изминати. С разтоварване, с товарене. И даже не можах да се наспа с тези 9 часа пауза. Кod това събота и неделя ще спиме. Та сме, чайте да видим тук на таблета. Къде беше то кантар? Общо тегло 34,400. Влекач 18,100. Втора ос 10,700. По 5,700 на ремаркет. Не е напълнил в бутилките. Вчера тук като натоварих и на първото ере излезнах и нямаше време за повече каране. Колко имаме до Испания? Пригответе се да завиете наляво след 300 метра. 100 км до Испания. До Испания 100 км. Хората сега лягат, ние сега тръгваме. А63 за насам. Влезте в колелото и вземете втория извод. Той бензостанция било това, бе.
Байре. Даже не съм обърнал внимание къде съм спрял. Хайде сутринта ще снимам, че е тъмно сега и не се вижда нищо. И ще влизаме вече в Испания. Ужасен вятър тук отново. Ще минем сега да заредиме. Полицай има ли? Има бе. Тук са бе барси. Чакай тук да мина. Не спят тия ченгета, не спят. Въведеме държавата. Испания, Паис Баско. Вече зареждаме на Петро Миралес. Едната бензостанция е тук до офиса. Понеже тази седмица другата там не работила. Дошела дет зареждахме преди. Сега ще минем от тук да заредиме. Другата е нататък по N1, ко беше? Не N1, N104 ли ко беше? Изчисляване на маршрут. 140. Продължение наляво след Към Памплона. Обаче ние сме в друга посока. И затова от тук ще минеме, ще заредиме. Тук е най-гадният път, дет може да съществува. Те го правиха малко, ама пак има дупки. Това е поздрав за Явор. Бъдеш колега в нашата фирма при Петко, да знае къде се намира бензостанцията.
никога не съм товарил. Някой път може и да ме пратят. Тук е бензостанцията. Яворе. А от тук се излиза. После. Като кима. Аз на кой ги пускам тия мигачи, не знам. След 160 метра пресечете колелото на втория изход. Така по-леко, че то с пауза ли прави тук Франсието? Преизчисляване на маршрута. Хайде да заредиме. Сипвай, бармане, догоре. Готови сме с дизела. 640 литра. Така, сега ще обяснявам на Явор как става зареждането тук с тия машинки. Сложим адбото, картата, буташ е тук. И на телефона ти изпращат пин код. На служебния телефон изпращат ти пин код. Въвеждаш го от тук. Ти изписва Петко Ангелов, номера на камиона избираш. Газьойл е дизела, AdBlue избираш. Въвеждаш колонката номер 3 и тук те пита колко искаш да слагаш, 10 евро, 20 евро, 5, 15, 25, натискаш Йено. Йено означава пълен догоре. И тук ти изписва AdBlue, колонка 3
и лимита 1268 евро. Натискаш коректо, потвърждаване, пак ти иска пин кода, как беше 1296. Всеки път пин кода ти е различен. Излизате картата, на другите бензиностанции буташ картата и веднага я вадиш. И тогава се въвеждаш паролите. И хакаш догоре. Маркуча тук на отбуто е дълъг, ако спреш на другата колонка, от другия край пак стига. Или тук да спреш, ако ти е от другия край отбуто. И 6 литра. Така, и после натискаш тикет, избираш колонката и ти излиза бележката за отчета. И сме готови. Колко беше? 640 литра по 1,63 дизелака тук. И сме готови да тръгваме. И общо взето това е Яворе. После си изпращаш заредените литър на то, дето ти отговаря за нафтата, за зарежданията. То тук какво е това ремарки, бе? Няма крака, няма гуми. Изпращаш му колко си заредил, километража и какъв тонаж си. Чайте да видим сега променили са. Тука 39,900. 40. Общо тегло 40 тона. 11 тона на диференциал и ремаркето по 7,2. 21 тона и 600 ремаркето. 430 км още до адреса. Сега минаваме по N1-то.
AP1. След 50 метра пресечете колелото на втория изход. Пресечете колелото на втория изход. И Яворе, тук като минеш тази бензостанция, тук имаш магазин вътре, супермарше с кафене. И от тук, от тази пресечка надясно, се влиза за офиса. Има и сервис на МАН там до офиса. Ето е пише МАН сервис. От тук влизаш по задната улица и чак минаваш тук тия халета, чак накрая до кръговото. Какво направи това, бе? Зарежда газ. Тя половината газ излиза. Бах ти зареждането. Какви дупки имаше, направо ужас. Асфалтирали са го. И от задния край излизаш тук до едва кръгово. Ето тук е офиса, вратата, там има пощенска кутия, слагаш чемеретта и си продължаваш. На 62 съм вече. 140 км до адреса. Паузата я направим, 45 минути, поспах малко. И сега е 8 без 15, 9:30. Предполагам, ще сме там на адреса. Вече започна и в Испания да се захлажда, така че който кара камион вече по-спокойно с тия камиони, без резки маневри, особено към Германия и по-студените държави, започва да става опасно. Преди малко е тук се сетих, тръгнах да изпреварвам един камион и отзади с един джип се беше засвяткал. Един мига ми с тия фарове да се пазя, изобщо на такива не се впрягайте. Подали сте с мигача сигнала, че навлизате в другата лента, изобщо не се стряскайте да се прибирате. Че от резки маневри може да
да ви поднесе камиона. Пуснали сте си мигача, си продължавате маневрата и изпреварването. Не да се шашните, да тръгнете да се прибирате в платното и от рязката маневра ремаркето е много хубаво, ще вас завърти до там. И без използване на ретардер или моторна спирачка. Само крачната. Шоуто започва. Излезнахме от магистралата. 601 и се набиваме по националите. 23 км още до адреса. Нямаше забрана за камион. Медина дел Кампо ми е близо. 40-50 км. Най-вероятно там ще товарим железа. Но дали ще е за днеска, дали ще е за утре, дали изобщо ще е оттам, ще стане ясно. Селото дет ще разтоварваме сега Педраха с Десан Естебан. И разходът от тук познаете колко е. Само по Балкани 37.5. От влизането в Испания та чак до адреса Яко Балкани. Скачване, спускане, завои, национали във Франция, кръгове, светофари, села. Няма как да стане. Трябва по писта да ги караме тия камиони, че да е нисък разхода. Най-важно е да закараме стоката живи и здрави, без происшествия. Пък разхода си го знаем всеки път. Сега ако ме накарате от двата края да отварям, ще стане забавно. Превишавате ограничението на скоростта. След 100 метра пресечете колелото на втория изход. Пресечете колелото на втория изход. Вземете втория изход.
каже фирмата. Превишавате ограничението на скоростта. Envases de papel. Рязко наляво след 800 метра. Без резки завой. Envases de papel. Испанските села. След 100 метра завийте рязко наляво. Вземете следващият остър завой наляво. Аз съм идвал тук, бе. По завоя познах. Пригответе се да пристигнете Чичко полицай чака. след 800 метра. По завоя познах, че съм идвал. И все още не мога да се сетя как изглежда фермата. Седе. Ще пристигнете на местоназначението след 100 метра. Никакъв спомен нямам. Къде е тази фирма, бе? Ето е. Стигнахте местоназначението. Как са ме разтоварали тук? Изобщо идвал ли съм? То седва към мене. Идва той. Камиона не може да разпознае ключа. Един път ми стана така. И как се оправи, не знам. Тръгна. И така. На копчето го задържаме. Става номера. Айде. Казвам то. Назад да се паркирам. И да отварям от двата края. А той къде отиде? Ще да ми казва. Едва. Да ми казва докъде да карам назад.
беше. Съм се тук вече. Наскоро на един приятел му се случи, Илиан, ако го познавате, не можа да се отвори тречотката. Беше опряла в един палет и не можеше да отвори. И те ми звъня за помощ. Сега да ви кажа и на вас, ако не можете да се откопчеете тречотката, как се случват нещата. По принцип, нали с този палец давате го нагоре и така се откопчавате. Обаче, ако не можете, да я вържеме. Ако не можете, натягате още надолу и трябва задължително да сте с ръкавици. И е този палец, дето е на зъбите, с двата пръста го давате надолу и е готово. Обаче задължително с ръкавици трябва да сте, че така мога да ви захапи пръста. Ето и на това ще ви покажа. Натискате и ето палец тук от двата края, дето е. Пускате го надолу, го държите и с палеца дигате ръчката и сте готови. И така нататък. Това е вече от другия край. Така. Още 4 ролки и ще чакаме товар. До сега аз навивах коланите. Така. И ъглите да се прибериме. Готови сме разтоварени. Чемерата подпечатани, прибираме се ъглите и всичко приключва. Как да събереш всичко в този малък съндък? Колани, ъгли, тречотки. Как да стане? Така. Колкото да го нареждаш, тази така. Затваряме оранжерията и сме готови. Железа ще товарим, само че за Испания. Вътрешен курс пак в Испания. Сега предвид създалата ситуация, Петко Ангелов, ако попадне на този клип, да не обръща на внимание на маневрата. 4,9 км. Адреса ми е в обратна посока. Пригответе се да завиете наляво след 800 метра.
Даваше ми го 15 км нататък до някакво кръгово да обърна и 15 връщане 30. Спестихме малко километри, 30 км за сметка на гумите. Поне съм лек. Така, отиваме да твариме железа. Железо. И утре сигурно ми е разтоварването. И оттам, дече разтоварвам, ще товаря за Германия вече. Че ми писна с тия по 500 по 600 км товари. Сам колани да вързваш. Сантьяго дел Кампо 10-191. Вземете втория ляв завой. Къде е той? Вземете следващият ляв завой. Той е животно. Май съм ходил там. Сантьяго. Сантьяго, Касерес. О, това. Да, сетих се. Касерес по-точно. Празния курс от Лисабон, деца връщахме празни. Минавахме през Касерес и оттам товарихме от това Сантьяго дел Кампо. Карайте Тоест 11 км. Тоест 300 км. Бахти. И сега ако ме натраскат с някаква стока за 15 колана за 300 км, Превишавате ограничението на скоростта. 6 часа и 40 минути до тук сме карали. Работен ден имаме до 5 часа, 5:20. Банда във фермата сме вече, ще чакаме 2-3 часа. Ето камион трябва да го натоварят, има още един да го разтоварят и след тях съм аз. Тоест да ме оправят бързо, че ще се усера накрая картата. Вземете следващият ляв завой. След това завийте наляво. Тук ще сприме и ще чакаме. Ще спра. Утре ще ви показвам железата, че бързаме сега да не усерим картите. Че
4,15, аз доколко бях 2,20, 3, 4, 5,20. 5,20, един час имам да излезна от фирмата и да си намеря паркинг. Голямо бързане пак. Седиш, чакаш и накрая бързаш като побъркан. Ти излиза... тук го забранили, бе. Това тук преди... Можеше да се влиза преди от тук на кантара. Сърно пак сме 21-2 тона. 21 тона. За 300 и колани бързо и от двата края отварях. За 300 км. Да се взема документите да ме претеглят и да изчезваме. 21,400. Направихме паузата, горе-долу се наспахме. Три и половина българско. До 7 часа, т.е. 2,5. 2,5 до 7 часа трябва да идеме. На кръговото движение вземете първия изход. 300 км имаме. Излезте от кръговото движение. След тук да видим. Завийте надясно. Един пряк път намерих. Завийте надясно. Дали ще има забрана, дали ще мога да мина. След 500 метра завийте леко наляво. Изчисляване на маршрута. Не знам дали ще мога да мина от тук. Наляво след 400 метра. С 22 км ми е по-пряко. Май няма да може. Са тия трапове. Не. Не ми харесва тук. Значи скараме по магистралата. Както сме 24 тона, не е мерси да минавам от тук. Значи го махкаме този маршрут. Google отново лъжи. Айде, качваме се на пистата. Ще излитаме. Пускаме крилата и излитаме. Ще каква магистралка има така, 66. На 10 км от адреса. Това е сега път. 6,10 е, 6,20. Има бензостанция там до адреса. Аз съм го снимал този адрес. Че
Ще останем там на бензиностанцията до 7 без 10 и отиваме във фермата. Този път сме на рампа. Там е стоката от вчера. Отвързал съм коланите, махнал съм мъглите и чакаме някой да дойде да наразтовари и след това и да натовари за Deutschland. – 1888 км до разтоварния, малко след Триер. 888. Малко след Люксембург. 10 на 15 км 20. Тук сме до Португалия близо. Минаваме през Валядолид. Тук през Виктория. Нейрон фолираме, после Бордо, N10 от тук трябва да минеме. Средна Франция. Трябва да продължим още през Средна Франция. N70, N80 и тук скачваме на 6. И оттам Мец Нанси, Люксембург. Колко станаха? 1893. Идеални сме. Така. Лимош, Дижон, Нанси, Мец и е така Люксембург. Люксембург, Триер и е така. След Триер адреса. Видимо започнаха вече. Вече сме на другата рампа. Разтовариха ме. Сега ще товариме от тавана. Слагане пак на колани. Пак същите железа.
Ще има и втория етаж, мисля. Дано да няма и трети, че ще стане много вече. Натоварихме най-после. Претеглиха, но дадаха ни документите. Изчисляване на маршрута. Колко тона сме? 22, 150. Ай, чистят. 22 тона пак железа. И имам още за каране 2 часа. Чай да видим кога тръгнах на сутринта. Сутринта 3:35 българско, 3:30, сега е... Той сега е 3:30. Ограничението на скоростта. Смятайте, сутринта в 7 часа бяхме тук. Сега е 2:30 европейско. За какво товарене иде реч? Разтоварване и товарене. Те товаренето много се забавяха. Аз забравих да ви снимам цялата стока. Няма нищо. Железа, какво да ги гледате. Гледайте 900 км до Deutschland. Скарга. Телефони, мелефони, кастофони, мостофони. Така. Всичко е точно по документите. Аз продължавам за Германия. Тук още 2-3 часа ще покарам и спирам за днеска. Утре четвъртък. Да, четвъртък, петък и събота ще карам. Аз направих 45-то тази седмица, 45 часа тази седмица, па ще правим 24. Събота ще караме, събота ще видим някъде на Мед, сигурно ще спра на някой паркинг. И понеделник сутринта ще разтоварвам. И така, живи и здрави, който е изгледал... скоростта е прекалено висока, чакай. Който е изгледал клипа до края, палците нагоре, който не се е абонирал да се абонира. И до следващия клип.